От парламента там приеха на първо четене закона на ДПС за прозрачна медийна среда. Вносители на проекта са четирима депутати. Делян Пеевски, Йордан Цонев, Хамид Хамид и Велислава Кръстева. Още в репортажа на Ина Гълъбова. Целта на проекта на ДПС била да изкара на светло всички собственици на печатни и онлайн издания, както и разпространителите на вестници и списания. И още да стане ясно откъде идват парите за тези дейности. Не съдържанието, а подписа на Делян Пеевски, като съавтор на промените, отказа социалисти да гласуват за законопроекта. Няма как да убеда българските граждани и моите избиратели, че господин Пеевски не е символ на смесването на бизнес и политик. С неговия подпис той става желание или опит да се покаже на цяла България, че вие хора нищо не може да ми направите. От ДПС обясниха, че липсата на регулации обслужва хората, които произвеждат фалшиви новини, а целите на Делян Пеевски били далеч от корпоративни интереси. Именно хранителната среда на недомлъвките, на неизясняването, на това кой, какво, какъв е и така нататък, създава този негативен образ. Това е една много коректна, много достойна и много смела законодателна инициатива на господин Пеевски, на мен и на моите колеги. На апела на ДПС за подкрепа на проекта откликнаха Обединените патриоти. Ако някой има така фиксация върху името на Пеевски, ако имате някакви проблеми да се така разрешавате с Пеевски, излезте за тъгъл, решете си ги. Нас не интересуват името на вносителите, текста. Текста на закона, който се предлага, е добър. От ДПС приканиха и ГЕРБ да подкрепят законопроекта, след като цели 5 месеца бавили внасянето на своя проект за медиен закон. Не се наложи управляващите да бъдат убеждавани дълго. Защото с пари могат да се купуват съвести, колеги. И купените съвести да диктуват какво да се публикува. Защо да се публикува, срещу кого да се публикува, за кого да се публикува. Така проектът беше приет на първо гласуване с 92 гласа за, 12 против и 28 въздържали се. Предстои обсъждането и окончателното му приемане най-вероятно на есен. За новините на Нова и на Гълъбова.